А сега вдъхновяващата история на Жана Тодорова. Тя е само на 17, но владее китайски почти до съвършенство. В края на октомври ще представи България на световното престижно състезание Китайски мост в Пекин. Там ще има нужда и от гласовете на своите сънародници, за да се изкачиха. С Жана ни среща Анна Карадакова. Здравейте на всички! Аз се казвам Жана Тодорова. Място сред най-добрите китайско говорящи ученици в света се извоюва на 14 май, когато впечатлява българското жури и с 98,5 от общо 100 точки печели състезанието у нас. Тези дъски се наричат Клайбан. Аз създавам ритъм и върху този ритъм разказвам дадена история. За мен е сбъдната мечта да ми се случи всичко това. Мечта, която се заражда преди 3 години. В YouTube открих една красива китайска песен, която просто промени и обърна всичко. И аз си казах, да, това ще бъде китайски. Първата новина, която получава на 14-тия си рожден ден, е, че е приета в паралелката за изучаване на китайски език в 18-то училище в София. Тя се отличава още от 8-ми клас. У нея има една изтънченост, една чувствителност към детайла. А от деня, в който научава първите си думи на китайски, талантът й не остава незабелязан от ресорните учители. Когато видях колко силно е привлечена от китайската култура, и аз изпитах порив да я подкрепя още повече в пътя й. Затова и ще пътува с Жана в края на октомври в Пекин. Дано да послужи като ярък пример за останалите ученици, да се трудят толкова усилено, колкото и тя. А най-силна подкрепа за Жана опитва да бъдат нейните родители. Когато излезе на сцената, тя се променя и се чувства уверена. Абсолютно вярваме, че тя ще бъде най-добрата. И винаги ще я подкрепяме. Винаги. България е най-важното нещо за мен и ще съм изключително горда да мога да се справя на това състезание именно за родината. Ако тя реши да продължи своя живот някъде в чужбина, ние в никой случай няма да й пречим. Но ще се радваме да се върне, разбира се. И един ден да стане посланник или кой знае. След 2 години аз ще бъда в Китай, но след 10 години аз ще бъда в България обратно. За новините на Нова, Анна Карадакова.